Комбинацията от креативната инженерна мисъл, високата квалификация и опит, както и нестандартния подход, води до професионални резултати. Но по пътя към успеха е нужно преди всичко синергия. Добрата синергия се постига с работа в екип, а в български клъстър телекомуникации имаме международно признати екипи. Като високо квалифицирани специалисти в клъстъра, които осъществяват пълния цикъл на проектиране, доставка, интеграция и сервис на телекомуникационни решения. Като настроителите с дългогодишен опит в телекомуникационното строителство, доказан изпълнител на проекти, касаещи инфраструктурното и високото строителство. Като екипа от инженери, даващи цялостни решения в областта на системите за сигурност, структурно-кабелните системи, безжичните и сателитни комуникации. Като специалистите, които изграждат и поддържат мрежи от ново поколение и са доказани като предпочитан системен интегратор на телекомуникационни системи на Балканите. Като екип от инженери, който създава иновации на световно ниво при разработката и производството на токозахранващи системи, сърцето на всяка комуникационна инфраструктура. Това са само една малка част от екипите, които градят силния отбор на български клъстър телекомуникации, чрез постоянство, иновации и креативност. Защо да правите компромис, когато имате възможност да изберете най-доброто? Доверете ни се. Ще бъдем до вас от началото до край. Ние сме български клъстър телекомуникации.